Виж. Там. Там. Христо, къде го иш? Там. Къде са там, не описат и майят. Свети. Ти пък още повече ти къде са. Кое? Малко бомбон. Зър! Айде, пак. Опай. Малко връщам. Къпия, бе. Да, бе. Как мучка? Като дрон, бе. Клепче не обрат. Да. Тръкни го на снимка един път. Дай пак, дай го. Сината май се хареса повече. И са хили? На момента. Внимавай сега, тук ще падне с запълни. Виж мамо къде е вълче. Виж. Христо, виж мамо. Обади му се. Хриси. Христо, виж мамо. Там. Виж, там. Така много светло става. Киджи ходиш къде? Ето това. Киджи. Опората. Христо, ела мамо, да види вълчичка, виж така пред нея. Ето така малко вълчко. Виж вълчо къде е, виж вълчко, ама виж кой голяма играчка има, мали. Чакай. Там. Виж мамо вълчко има, виж. Виж вълчко има, виж. Виж, ще кажа. Това голяма играчка има. Дай само върви. Опа! Айде, браво на детето. Сам се върви, ма тича ден по някакъв път. Какво има там? Какво има вълче? Каква голяма играчка? Кой има там? Каква хубава така? Я? Играчка има. Тук средния пръст сега вече. Как е, мишок? Бега ли, Войчо? Я кажи мама. Мама. Кажи мама. Къде е мама? Къде е мама? Мамо, къде си? Къде е мама? Къде е мама?